Здравейте, казвам се Радослав Шентов и за хората, които не ме познават, следвам машино и автомобилостроене в Германия. Също така, дълги години практикувам таеквондо и бойни спортове. Първите ми стъпки в залата са на крехката възраст от 4 години, когато за първи път се запознавам с господин Желязко Гагов. И като всяко дете, гледало някой друг екшен филм и аз исках с нетърпение да науча всички тези бойни умения. Но нещата не стават толкова бързо. Още от самото начало господин Гагов ни учеше на принципите на таеквондо, които гласят учтивост, почтенност, постоянство, самоконтрол и непоколебим дух. С помощта на тези 5 принципа всеки един боец или човек може да постигне желаните от него цели, било то в залата, в училище, а дори и в живота. И ние всички изпитвахме едно огромно уважение към господин Гагов. Не защото той беше лош или строг с нас, въпреки че се налагал от време на време, а защото той е олицетворение на всички тези качества. И в негово присъствие цареше една неописуема дисциплина, позитивизъм и чувство всеки един от нас да покаже на 100% на какво е способен. Но нека оставим залата на страна и обърнем внимание на другата част от живота на господин Гагов. И с другата част визирам семейството, работата и творчеството. Ние можем да видим човек, който съчетава всички тези задачи и трудности от ежедневието по един много успешен начин, да не кажем с лекота. И като разбрах, че господин Гагов се кандидатира за независим кмет на град Панагюрище, ме изпълни едно удовлетворение, защото град като Панагюрище, славейки с неговата история и културно наследство, се нуждае от човек с ценности, точно като на господин Гагов. Пожелавам му успех и много светли идеи, защото винаги има място за подобрения и развитие.